Здравейте от 9-ти месец и по-специално от 37-ма гестационна седмица. Това означава, че до 2-3 седмици вече ще имам нов член на семейството. Ще бъдеме трима или по-специално четирима, но за това ще ви разкажа в следващото си видео. Защо казвам 2 седмици? Защото последния път, когато имах преглед при доктор Пантева, се оказа, че бебка е с по-дълги крачета. Върви с една седмица напред, което измества, разбира се, датата на термина. И също една не толкова приятна новина е, че съм получила калциране на плацентата. Това, което видях на монитора, са едни бели петънца на самата плацента. Те са се получили при мен. При предишните ми две настинки, които третирахме с антибиотик, за сега това нещо ще се следи. В момента съм на мултивитамини за бременни омами с вкус на шоколад. Една хубава новина. Тези витамини ще ги приемам около 20 дена. Да се надяваме, че от това калциране няма да има някакви последствия и някакви осложнения. Просто предразполага за озряване на плацентата. Затова от влизането в юли месец вече трябва да съм психически подготвена, че може да има приятна изненада в нашето семейство. Иначе бебка си е добре. В момента тежи около 2 кг и 700. Очакваме да се роди по-голяма, около 53 см заради кръчетата. Това, което ме притеснява, тъй като вече съм си създала някакъв график, планирала съм си раждането, макар че до последно все още, нали, има голяма вероятност, но все още не е ясно какъв тип ще ми е раждането, дали ще бъде планирано с секцио или нормално раждане. Тоест, в момента съм се насочила към майчин дом да раждам без екип, но препоръката на лекарите е, че ако раждам с секцио, задължително трябва да има екип, всичко да е планирано, разбира се, за да няма неприятни изненади. Мен много ме притесняват секциото, може би и в предишните видеа съм го споделяла. Заради тази големина на бебчето и заради това, че ако тя стане около 3-500, за мен това вече ще е много голямо бебе, няма да може да намине през родилните пътища и ще ми се наложи това секцио. Притесняваме възстановяването, притесняваме белега, който ще остане най-вече, тъй като кожата ми е много чувствителна, много нежна. Имам един белег на крака от дете, който е третиран с всякакви препарати, но до този момент по никакъв начин не се е повлиял, което ме притеснява, защото от естетическа гледна точка, разбира се, ако имам второ раждане, ще се наложи този белег отново да се отваря. Забелязвам, че съм станала малко по-суетна по време на бременността, тъй като сега се налага да се полагат повече грижи. Притесняваме това, че съм преценила, че когато родя, ще бъда в самостоятелна стая, защото искам да се наслада на тези мигове, интимни с моето бебе, да бъдеме на спокойствие двете, за да може да се опознаеме. При предишното ми лежане в окръжна болница бях с около още 3-4 жени в стаята. И това определено ми даде опит. От една страна е много приятно да говориш с хора, да споделяш, да се информираш. От друга страна, когато вече има бебе, мисля, че това да има някой в стаята и ти да му пречиш и той да ти пречи и взаимно да се притеснявате и да не може да
да се наслаждавате на тези мигове, мисля, че трябва това нещо да се спести. И от тази гледна точка секцията ме притеснява, тъй като от другата мама, Марина, която вече стана мама на момченце, тя обясни, че при секцио няма да имаш тази възможност да реагираш моментално на нуждите на бебето. Но аз предполагам, че след като няма да успея да реагирам, все някоя акушерка ще има някакъв бутон, който се натиска, поне в окръжна беше така, с който да алармираш акушерката, да дойде да ти се притече на помощ, защото в крайна сметка предполагам, че ще съм много притеснена, дори в момента съм притеснена, защото не мисля, че знам всичко, че ще се справя, че съм изцяло подготвена, има ги тези страхове на бъдещата майка, защото все пак аз за първи път ще бъда майка. Но се надяваме, че няма да се стига до секцио, така че стискайте ми палци. Всичко, което съм планирала да мине по план, макар че не винаги става така. Иначе това, което носи деветия месец със себе си, е болките в таза. Доста неприятни, дори в момента ги усещам. Дали ще седя или ще ходя, имам болки в таза, не. В кръста може би са по-редки, но ги има при самото ходене, когато се натоварвам повече от необходимото. Също така има това, вече се усеща притискането на диафрагмата от бебка. По-трудно е дишането, поемането на въздух, говоренето съответно. Забелязвам и положителна страна, разбира се. Кожата ми се възстановява. През цялата ми бременност кожата беше много зле. Акнето ми се задълбочи. Повече омазняване. По-дълъг период на заличаване на белезите. Цялата ми кожа се осени с кръвоизливи, кръвоносни звезди. Това, разбира се, е от натоварване на организма. Сега въпросните кръвоносни звезди, като тази тук, по носа ми имам и по тялото, не изчезват, но пък кожата сравнително добре се възстановява. Друго положително не бих казала, че има. Забелязва се лек косопад, което ме навежда на мисълта, че няма да ми се размине косопада след бременността, след като родя. Но това нещо също е нормално. Вече съм се подготвила. Консултирала съм се за марки, за продукти, какво може да се използва по време на бременност, като превентивна мярка още от сега, какво не може да се използва. Също така, когато родя, мисля да започна да приемам добавки за кожа, за ногти, за коса, знаете как е. Тогава организма още по-изтощен, няма да имате време за почивка, тези постоянни изставяния на 2-3 часа, за да поемате нуждите на бебето, липсата на сън и всякакви други приятни неща, които ми предстоят и които много ме притесняват. Мисля, че все пак трябва да се намери време, в което да се погрижа за себе си. Друго, което трябва да направя, и мисля още тези дни да го направя, тъй като няма много време, е да се тестувам за алергии. Да мога да проведа един разговор с анестезиолог, тъй като ще се използват опойки, независимо дали ще раждам секцио или нормално. До сега не съм се тествала. И за да не става това нещо в последния момент, когато вече съм тръгнала да раждам, то няма и как да стане. Искам да съм напълно подготвена, поне това, което аз мога
да владея като положение, да го направя, пък да се надяваме, че ще имам късмета всичко дълго да е наред. Сега също така разбрах, че 2-3 седмици преди раждането трябва да започна да пия бусколизин, който ще умекоти матката, ако мога така да се изразя, за да може да раждам по-лесно. Разбира се, това е за нормалното раждане, за което все още се надявам. И затова я продължавам също така с надежда да използвам и маслото за перионел, за което говорихме предишните пъти. Но каквото и да стане, аз имам една приказка. Щом е станало така, значи така е трябвало да бъде. Така че все пак ми стискайте палци за нормално раждане, да не се притеснявам толкова много. Другото нещо, което исках да ви споделя, е за това, че трябва да се местиме. Няма да сме в апартамента да гледаме бебето в апартамента. Решихме да се преместиме на къща, близо до София. Наша, която в момента още се довършва. Ремонтни дейности, като поставяне на ламинат на една баня има да се довършва. Поставяне на вътрешни врати. Това, разбира се, малко ме натоварва. Постоянно имам чувството, че няма време за нищо, че трябва да се купуват някакви други неща, че трябва да се подреди. Въобще всичко трябва да е подготвено. Разбира се, аз ще тук за този период, последните седмици на деветия месец, периода на гнездене, когато жената е нервна, когато иска всичко да е подредено, когато не изтига време и, разбира се, когато се изпокарва с мъжа си, нали? Което ме подсеща, че трябва да благодаря отново на човека до мен, тъй като наистина е много търпелив. И ако трябва да съм честна, на моменти самата аз не бих се търпяла и не се и търпя. Не знам той как се умява да се справи с тези мои настроения, но благодаря за което. Това ме притеснява много, местенето. Как ще се справим, дали ще успеем, дали бебка няма да ни изненада предварително, което с моя късмет няма да се изненадам, че ще се случи. Други неприятни неща, които така ме изнервиха през последните дни. Имах една неприятна случка в метрото. Имам чувство, че колкото по-голям ми става корема, толкова повече хората нарочно се правят, че не го виждат. Наложи ми се да пътувам, тъй като хода на училище за бремени. И си хванах метрото сама, за съжаление. Обикновено, когато съм с мъжа ми, той гледа по-често да пътува с мен. Винаги някой става. В случая прекарах 30 минути на крака, без никой да ми направи място да седна. На всичкото отгоре ми стана лошо, задушно. Знаете, сега е горещо, доста горещо, над 35-36 градуса в метрото. По някаква странна причина някои от прозорците не се отварят. И се бях облегнала на стената и дишах дълбоко с затворени очи, защото ми премаляваше, краката не ме държаха, причерняваше ми пред очите. И една жена застана до мен и започна нещо да ми говори. Аз обикновено се абстрахирам от другите с музика или с книга, ако съм седнала, в случая не бях. Започна да ми говори. Явно музиката и пречеше. Казах и да не ме притеснява, тъй като по време на бременността е хубаво да се избягва стреса, да не обръщате внимание. Като цяло по-добре да сте непокист. Обаче не ми се получи, защото жената при едно от моите затваряне на очи и дълбоко вдишване на въздух, тя ме удари с чантата си по корема,
което ме паникьоса, доста ме стресира и не знаех как да реагирам. Разбира се, свалих си слушалките и казах да не ме удря, което е съвсем нормално. Не си позволих да й посегна, защото все пак имам този инстинкт за самосъхранение и за съхранение на бебето ми. Ръцете ми почти през цялото време са на корема ми. Гледам да я пазя, особено сега. Жената не само, че не ми се извини, ами започна да крещи, дигна скандал. Никой не стана да ме защити, никой не реагира, просто седяха и гледаха сеир. След което тя слезе, аз продължих да пътувам, но и до този момент не се намери кой да ми отстъпи място. Слизайки на станцията, поседнах, починах си и се почувствах по-добре, въпреки че остана това напрежение в мен. И много съжалявам, че тогава нямаше полицаи, обикновено обикалят по станциите, за да мога да сляза, да се оплача. Нямаше никого. Тази неприятна случка така доста ме изнерви и малко след това получих едно разстройство, комбинация между храна и нерви. Аз съм с хроничен гастрит, казвала съм ви. В такива моменти е хубаво да сутрин да не прекалявате с плодовете, да не пиете горещи или пък студени напитки и въобще храна, да не приемате гореща или прекалено студена от хладилника. Това нещо обостри, което се наложи около 10 дена да съм на медикаменти и на диета. Моментално след това, може би 1-2 дена след това, получих някакъв вид алергия, което ми подсеща, че след като родя трябва да се тествам за алергии, да съм напълно здрава в такъв момент, за да мога да се тествам. За всеки случай може да съм придобила, но бяхме на заведение петък вечер и аз ядох ягоди в рамките на 4-5 ягодки, които ми се сториха странни на вкус, тъй като едните бяха обработени, а другите бяха пресни. Такава беше порцията, комбинация от двете. Цяла нощ не можах да спя. На другия ден се започнаха едни сърбежи, едно подуване на вените, на подуване на крайниците, леки обриви, като ухапано от насекомо по врата, по челото, на клепачите. Събуждах се с огромни очи, което си помислих в първи момент, че може би това е ухапано от насекомо. И така седеше, нали, като ухапано от комар. Но в един момент забелязах, че както си седа, това нещо започва да ми гори на определено място и се появява това нещо. Тоест няма как да е от насекомо, защото най-малкото щях да го видя. При което се обадих на личния ми лекар и той каза, че не може абсолютно по никакъв начин да ми предписва да ми предписва медикаменти без да ме е видял, без да знае за какво става въпрос. Тъй като и аз самата не знаех от какво наистина може да е. И до този момент не знаем дали наистина от храната се е получило това нещо. И трябваше да изчакам до понеделник да ме види. Обаче сърбежите и това недоспиване много ме изнервяха допълнително. И се наложи да отскоча до майчин дом. Все пак там ще раждам. Прецених, че е добра идея да отида точно на това място, обаче оттам ме отпратиха, казаха ми, че трябва да отида при алерголог. Алерголога ме върна обратно, защото аз съм била бременна и той не може да ми предписва каквито и да било медикаменти. Отидохме отново в майчин дом, оттам отново ни върнаха на друго място за спешна помощ. Пак при алерголог, който също ми каза, че няма какво да направи, че по време на бременността алергиите са нормални, няма какво да се притеснявам.
което ми стана малко странно, особено след като ми каза да отида до аптеката и да ми дадат нещо, с което да се намажа, за да успокои сърбежите. Прецених, че ще се понапълна малко и ще изтърпя тези сърбежи, това безсъни, тъй като по цяла нощ от чешенето кожата ми се разрани, на места кървеше. Беше много, наистина много неприятно чувството на изнервеност. В момента, в който дойде понеделник, така се облегчих, защото лекаря ме видя. Видя за какво става въпрос. Предписа ми от забранените хапчета, както аз ги наричам. Защото наричам ги така, защото по време на бременност, знаете, не е препоръчително да се приемат. Аз през моята бременност приех доста от тях. Разбира се, на малки дози, съответно консултиране със специалист. След като ги пих тези хапчета, значително се поуправих, започнах вече да спя, отоците спаднаха, въпросните подувания на кожата, които имах и сърбежи, ги третирах с ментов спирт и малко по малко вече всичко се успокои. Днеска съм на последен ден лечение, чувствам се значително по-добре, продължавам да съм неравна. Но я предполагам, че и това ще мине. Стига да се понаспя още. Така, още 20 години съм и ще се чувствам чудесно. Разбира се, това в кръга на шегата. Това е, което исках да ви споделя за последните дни. И ще се надяваме скоро да не ми се случват толкова неприятни неща. И другата седмица ще ви изненадам с въпросния член на семейството ми, за който ви споменах. До скоро и всичко хубаво ви пожелавам!